Аз съм Атанас Стоянов Асто, вие гледате 4 колела и днес ще ви разкажа за новата RAV4. Това е автомобилът, който детронира F-150 на американския пазар и продаде над 450 000 бройки там, а в световен мащаб над 1 милион за 2024 година. Новата RAV4 идва с дължина 4,60, между оси 2,69, ширина без огледалата 1,86 и клиренс 19 см. Формата на RAV4 е малко по-ръбеста, има малко по-машкарско, да го наречем, излъчване. Също така придава малко повече офроуд вид на автомобила. LED светлините създават уникалния светлинен подпис, по който може да разпознаете RAV4 на пътя. Мигачите са много интересни и създават много приятно впечатление. Задните светлини са LED, разположени са в двата края към бордовете и допринасят за солидното излъчване на автомобила. Джантите започват от 17 цола и достигат до 19, като в дадения случай те са 18 и смея да твърдя, че возят много приятно. Арките над калниците са черни пластмасови, тук не се отличават много от цвета на автомобила, но принципно придават също доста офроудски вид. Другото, което исках да спомена за автомобила, това са ето тези пластмасови предпазни кори, които са изпълнени в черно, и тук релсите на покрива също са в черно и придават динамична осанка на автомобила. Вратата е много масивна и се затваря с усещане за солидна изработка. Плътен звук. Бутоните са направени много удобно, те са приятни на допир и имат изключително приятен звук и усещане. Дръжката е много здрава, удобна, отвътре е гумирана и много добре уплътнена. Сега да видим какво има под капака. Така, тук нямаме амортисьори, така че ще трябва да се възползваме от тази щека. Така, 2,5 литров мотор, 178 коня, електромотор, който е с мощност 88 конски сили. В случая тук имаме втория електромотор, който е с мощност 40 конски сили и системната мощност се получава 222 коня с максимален въртящ момент от около 500 Нм. Багажникът се отваря електрически, както се полага. Вместимост 580 литра. Имаме шторичка, на която лично на мен ми липсва една дръжчица тук. Това е друга тема. И като паднат предните седалки, които не падат, не се свалят отзад, а само от тук. Като се свалят задните седалки, става 1690 литра. Хубавото е, че се образува равен пот. Няма резервна гума, има само кит за ремонт и разни дреболийки тук, които евентуално да се надяваме, че няма да ви потребват. Субвуфера на JBL. Задните врати не се отварят на 90 градуса, но се отварят достатъчно широко, за да дадат удобен достъп до задните седалки. Задните седалки са много удобни. Пространството е достатъчно. Предната седалка е нагласена по моя ръст и тук имам може би почти една педя над главата и една педя напред, което според мен е много добро като пространство. Тунелът в средата не е много висок и позволява 3 души възрастни да пътуват спокойно и комфортно. Имаме
два USB порта, подлакътник, който подлакътник предлага единствено и само място за чашки, респективно бутилки. Всъщност бутилките могат да се сложат там в вратите. Задните врати също са направени много приятно на пипане. Горните повърхности са меки и удобни. Тук имаме и отопление на задните седалки. Нямаме възможност да преместваме задната седалка напред или назад, но пък имаме възможност да променим наклона. Седалките са от естествена перфорирана кожа и са много удобни. Воланът е удобен, бутоните на волана са механични, много добре са групирани, не са претоварени и дават много добро усещане при допир, както и много добра обратна връзка. Дисплеят пред водача е дигитален, но е изпълнен като старите традиционни циферблати. Много е информативен и изключително контрастен дори при силна слънчева светлина. Инфотеймент системата се визуализира чрез 10,5 инчов монитор, разположен над централната конзола, който е много ярък, цветен. Системата Apple CarPlay и Android Auto се свързват безжично. Получавате в реално време информация за енергийните потоци, както и всички камери, така нареченото 360 градусово обгръщане с камери се визуализира на екрана с висока яркост и контраст. И едно от най-готините неща тук е, че има врътка за усилване на звука. Така да се каже, можеш да дадеш волумето на JBL-а на макс. Стана въпрос за механични бутони. Тук климатизацията е изцяло с механични бутони, температурата се наглася с врътки, седалките, отопление и охлаждане също е с механични бутони, така че удоволствието е пълно. Скоростният лост е изпълнен много добре, масивно, лежи добре в ръката, усеща се много приятно. Бутона за управление, ако искате автомобила да работи само на ток, и различните режими на работа на автомобила: спортен, нормален и еко. Система за безжично зареждане на телефона, като много важен елемент тук е бутона за изключване на захранването, ако не искате телефона ви постоянно да се зарежда безжично. Посредством това бутонче огледалото за обратно виждане се превръща в камера, която ви дава пълен обзор назад, дори и колата ви да е натъпкана догоре с багаж. Позицията на седение е много удобна. Волана е изключително удобен, като бутоните, разположени на волана, са механични, много приятни на допир и много отзивчиви. Малко е странно това усещане, когато няма превключване на скорости. Аз, честно казано, не съм свикнал с вариаторната кутия, с SCVT кутията. Трябва да призная, че тя се държи много културно, много добре ускорява и според мен тази комплектация с 2,5 литровия двигател, хибридната система и тази скоростна кутия работят изключително добре. Дизайнерите на Toyota са се погрижили да се чувстват комфортно както и шофьорите, така и пътниците на пътника на предната седалка, също така и пътниците на задната седалка. Да не забравяме, че Toyota имат много богат опит с SUV, както и с електромобилите и хибридните автомобили. Трябва да призная, че съм впечатлен от начина, по който RAV4 се справя с напречните фуги. Един от най-големите проблеми на българските пътища, включително и на магистралите. И наистина това доставя удоволствие. То е ясно, че трябва да се спазват изискванията на Европейската комисия, но все пак тук според мен би трябвало да се помисли по варианта за изключване на тези
дразнещи звуци, защото в един момент те се появяват от всякъде и причиняват много сериозен дискомфорт. Според мен би било добре да се помисли, както са го решили примерно в Mazda, с едно бутонче, натискаш бутона и тези звуци просто се тушират до следващото запалване на двигателя. Никога не съм разбирал кога на човек би му потребвало да ползва ускорението от 0 до 100, единствено при някакви състезателни отсечки. Затова аз лично предпочитам да тествам в реални условия това, което в по-голямата част от случаите се налага да ускорите, когато се движите, да кажем, с 50, 60 до 100, за да изпреварите. Така, в момента се движа с около 45 км в час. Да видим какво се случва. 1, 2, 3, 4, 5 и вече сме на 100. Какво мога да кажа в заключение? Един прекрасен автомобил, който може да ви свърши работа за превозване на цялото семейство, както в града, да се свършите работата, да вземете децата от училище, да ги закарате, така и да отидете на почивка някъде надалече. Държи се достатъчно добре, еднакво както в града икономично, така и извън града. Има динамика, която доставя удоволствие. Той не блести с нещо особено. Той не е нещо вау, което да срещнете на пътя. И именно в това се крие неговия чар. Той е универсален, ежедневен автомобил. Вие гледахте 4 колела, аз съм Атанас Стоянов. Абонирайте се, лайквайте ни, както се казва, за да може да наблюдавате, да видите какво ще ви представим по-нататък през годината. Чао, чао!